Здравейте, приятели, почитатели и зрители на канала Имам Куче. Както знаете, нашия конкурс тече с пълна сила и всяка седмица обявявам една от нашите награди. Първата награда, която обявих, беше тази страхотна фланелка, която вие може да си поръчате от Догиландия, а също така може да се спечелите, ако участвате в конкурса с името на вашето куче на нея. До тук добре, след това ви представих една страхотна раница Асалт Пак от моите приятели и партньори от Камуфлаж БГ, която е идеална за нашите разходки с домашния любимец в парк. Идва ред да ви издам и следващите не една, а две награди. Първата от които е 3 кг чувалче с висококачествената храна на Алдагон, храна за дракони. За мен всяко едно куче трябва поне веднъж живота си да опита от тази храна. Другата награда обаче е от другите ми партньори и приятели, Doppelkerz, които произвеждат страхотни хранителни добавки вече и за домашни любимци. Аз не бих се колебал, а и най-вероятно ще си участвам в конкурса заради тези страхотни награди. Условията на конкурса може да видите в описанието под клипчето. И очаквам ви. Скоро! Предаването се излъчва с любезното съдействие на нашите партньори.